Индикаторът Trend Scalp, който ще разгледаме сега, не се намира в MetaQuotes редактора на MetaTrader 4. Затова е необходимо да го изтеглите от интернет или да поискате от вашия брокер да ви бъде изпратен по мейл. След като индикаторът е вече на вашия компютър, е необходимо да го сложите в инсталационната папка на MetaTrader 4. За целта отивате в Program Files, папка MetaTrader 4, Експерти, Индикатори и чрез влачене или copy-paste поставяте новия индикатор в папката. След това рестартирате платформата. Включването на индикатора става последният начин. От бутон Добавяне избирате меню Индикатори, под меню Потребителски, Trend Scalp. Отваря се прозорец с автоматично зададени настройки, които при желание може да промените. Този индикатор се използва предимно от трейдери, почитатели на скалперската търговия. С него се търгува на по-кратки часови периоди – едноминутни, 5-минутни и 15-минутни. Индикаторът се включва като отделен прозорец под графиката на цената. За buy сигнал се приема, когато синята линия пресече червената от долна страна, отдолу нагоре, както е показано тук. Съответно, за сигнал Sell се приема, когато синята линия пресече червената от горна страна, отгоре надолу, или както е показано тук. Трябва да споменем, че търговията на толкова кратки часови периоди не се препоръчва. Сега ще разгледаме резултати от употребата на този индикатор при реален пазар. При откриване на позиция Buy тук до позиция Sell тук, приблизителната печалба е 21 пипса. При откриване на позиция Sell тук до позиция Buy тук, приблизителната печалба е 35 пипса. При откриване на позиция Buy тук до позиция Sell тук, приблизителната печалба е 13 пипса.